Добър ден, госпожа посланник. И първия въпрос: как оценявате текущото състояние на двустранните отношения? Какви направления в двустранните отношения между Молдова и България смятате за перспективни? Здравейте! През последните 2 години мога да кажа, че постигнахме значително задълбочаване на диалога между България и Молдова. Към настоящия момент нашите отношения са отлични. В двустранен план нямаме отворени нерешени въпроси. Поддържаме активен политически диалог и приятелски отношения на сътрудничество във всички области от взаимен интерес. Особено положително влияние оказват европейската ориентация на Молдова и наличието на голяма българска общност в страната. Като едно от водещите постижения мога да откроя разкриването на филиала на Русенския университет Ангел Кънчев в Тараклия. Също така подписването на меморандум за разбирателство в областта на енергийната сигурност, тъй като България е една от държавите, която подпомага усилията на Молдова за гарантиране на енергийната сигурност, чрез предоставяне на възможности за осигуряване на енергийни доставки от различни източници. В момента се съгласува и меморандум за сътрудничество в областта на селското стопанство, който ще стимулира вноса и износа на селскостопанска продукция. През март 2024 година, т.е. миналата година, след почти 8 годишно прекъсване, в Кишинев се състоя заседание на Междуправителствената българо-молдовска комисия за търговско-икономическо сътрудничество. По време на срещите бяха набелязани направления за по-нататъчното развитие на двустранните икономически отношения. Също така в момента обсъждаме възможност за посещение на високо ниво. Част от темите ще бъдат и икономическото сътрудничество между двете държави. Какви възможности за бизнес, за инвестиции от България в Молдова можете да откроите и естествено обратното? Търговско-икономическите отношения между България и Молдова се развиват динамично. Те са и в контекста на процеса за евроинтеграция. Към този момент най-значимите инвестиции на България в Молдова са преди всичко да откроя банковия сектор. Това е Молдинкомбанк, която е втората по големина банка в Молдова и е структура определяща за финансовия сектор. Също така в областта на биологични фуражи, в областта на фармацията, леката промишленост. Имаме един интересен проект, една съвместна инвестиция с Белгия. Това е инвестиция на световно известната марка, компания Каролин Бис за дамски облекла и нейната дъщерна българска фирма Легия. В Раковски ние учредихме компания тук в Молдова и започнахме строителството на фабрика за производство на облекла в град Комрат през миналата година. Друга значима българска инвестиция, това е заводът за преработка на маслодайни семена в Липкани. Българската компания Viagro инвестира през 2022 година. Това е една голяма инвестиция в размер на няколко милиона евро, около 5 милиона. В момента е в процес на модернизация на производството. Също така в перспектива са развитието на икономическите отношения между двете страни и в контекста на молдовски инвестиции в България. България е изключително добър пазар с много добра политика, данъчна политика. Добър пример за успешна молдовска инвестиция, това е заводът за производство на вино край Стара Загора. Angel Estate, той беше закупен от известната молдовска компания Поркари. Би било добре и за напред повече компании да се престрашат да инвестират в България, която като държава член на Европейския съюз има много добър инвестиционен климат. Какви културни събития или инициативи са планирани в близко бъдеще за укрепване на културните връзки между нашите страни? И втория въпрос: колко силно е влиянието на българската диаспора в Молдова върху развитието на културните и социалните процеси?
Значително е влиянието на българската общност, защото наличието на такава в Молдова оформя по естествен път сферите на културата и образованието като водещи в работата на посолството и като направление, което е водещо в двустранните отношения. България с активното сътрудничество и на молдовските власти на централно и местно ниво подпомага съхраняването на българската идентичност в Молдова чрез реализиране на различни проекти и програми в различни направления. Поддържаме преки контакти на ръководно и експертно равнище с ресорните институции, които ни помагат да установим и определим най-належащите нужди на българите в Молдова и да подпомогнем молдовската страна за тяхното обезпечаване. Бих искал да изразя специална благодарност и признателност към молдовското правителство за създадените отлични условия за съхраняването на български език, културата и традициите на българската общност тук. Влиянието на българската общност в Молдова върху развитието на културните и социалните процеси нараства. Затова допринася напредъкът на Кишинев в процес на европейска интеграция, но също и цялостното развитие на страната. В рамките на този процес е предвидено създаването на механизми, които да гарантират съхраняването на етническото многообразие в Молдова. Ние виждаме, че налице са реализирането на все повече масови културни прояви, като етнофестивали, изложения, концерти, както и засилване на присъствието в обществено-политическия живот на неправителствени организации, допринасящи за подобряването на междуетническия диалог. Например, мотото на фестивала в Тараклия е "Единни в многообразието". Това е на практика и мото на Европейския съюз от 2000-та година. То символизира хармонията и единството, в което живеят отделните индивиди и етнически групи. Нашата българска общност свободно организира мероприятия за популяризиране на своята идентичност и това се случва не само в Тараклийския регион, също така в автономното териториално обединение Гагаузия, в Приднестровието, в столицата Кишинев. А как България оценява напредъка на Молдова в процеса на европейската интеграция? И по какъв начин България би могла да окаже допълнителна помощ в този процес? Много важен за Молдова. Да, наистина е много важен, особено в тези сегашни условия. България винаги е демонстрирала категоричната си подкрепа за европейската перспектива на Молдова. Ние активно съдействахме за подписването на споразумението за асоцииране и споразумението за дълбока и всеобхватна зона на свободна търговия. България беше сред инициаторите през пролетта на 22 година, април месец, за договаряне на ускорен процес за европейска перспектива на Молдова, Украйна, впоследствие Грузия. Бяхме само 7 държави, които взехме това решение и оказахме влияние върху Европейската комисия. Ние приветстваме започването на преговори за присъединяване на страната към Европейския съюз, които следва да се водят и отчитат въз основа на успешното изпълнение на ключовите препоръки и в съответствие с подхода, основан на собствените си заслуги. Ние оценяваме високо усилието на молдовското ръководство да продължи с ангажиментите си за реформи в ключови сфери, като съдебна система, деолигархизация, укрепване на зависимостта на държавните институции, борбата срещу корупцията. И изразяваме готовност да споделиме експертен опит. Успехът на тези реформи трябва да подчертая в интерес на първо място на Молдова и нейните граждани. Същото беше споделено и към нашите български граждани, защото на определен етап България преди повече от 20 години ежедневно подчертавахме, че каквото се прави, го правим заради нас самите и нашия живот в бъдеще, а не заради Брюксел. И че тези реформи ще допринесат за изграждането на модерно общество с гарантирана политика за повишаване благосъстоянието на хората, за гарантиране правата на човека и върховенството на закона. Сам разбирате, че това е много труден и дългосрочен процес. Пътят при нас също все още не е извървян до край. Затова насърчаваме процеса на изграждане на приобщаваща среда по отношение на етническите групи от молдовското население, за които държавният език не е майчин, с цел да се насърчи и популяризира
интеграцията към Европейския съюз. За съжаление, Молдова е силно атакувана от руската пропаганда и дезинформация, поради което подкрепата ни в това отношение ще продължи в перспектива заедно с останалите държави, членки на Европейския съюз. Сред приоритетните въпроси на европейската интеграция е административно-териториалната реформа. За нас е важно тя да се осъществи в координация с всички местни структури, включително и с представителите на националните малцинства. Ние очакваме, че в хода ще бъде взето под внимание мнението на населението на Тараклийския регион и желанието му той да запази статута си и границите си като самостоятелна административно-териториална единица, за което получаваме уверения на най-високо държавно ниво. Съществуват ли программы за обмен на студенти, преподаватели, ученици между България и Молдова? Как България подкрепя обучението на български език в Молдова? Подпомагането на процеса на обучение по български език на етническите българи е сред приоритетите в политиката на българската държава в Молдова. За целта България командирова преподаватели по български език, история, музика, както и хореография по български народни танци в молдовските училища. Към момента имаме изпратени 14 специалисти, от които 7 са в Тараклийския регион. Перспективите са броят им да нараства. Допълнително подпомагаме финансово обучението по български език, история и география на България в молдовските училища като извънкласна дейност. Средствата се отпускат по линия на програмата Роден език и култура зад граница от Министерството на образованието и науката в България. Освен заплащането на труда на преподавателите, се обезпечава купуването на учебници, народни костюми, музикални инструменти. През настоящата година бенефициенти по програмата са повече от 50 молдовски училища. Работим и върху разширяване на мрежата от неделни училища, като се надяваме скоро такива да бъдат открити в Тараклия, в Паркани, Приднестровието и в Кахул. Безспорно най-важният елемент от политиката ни за подкрепа на обучението по български език представлява откриването на филиала на Русенския университет Ангел Кънчев в Тараклия на мястото на Тараклийския държавен университет. Планираме учебното заведение да започне прием на студенти още през настоящата учебна година, 25-26. За целта се инициира мащабен основен ремонт на общежитието и на части от административната сграда. Филиалът, което е много важно да подчертая, ще запази педагогическия профил на досега съществуващия университет. По този начин ще продължи да изпълнява първоначално заложената му цел да подготвя преподаватели по български език, история и музика за молдовските училища. Ще бъдат открити 3 нови специалности – бизнес менеджмент, земеделска и транспортна техника и компютърни науки. Молдовската страна от своя страна ще финансира издръжката на 20 места за студенти без български происход. Трябва да кажа, че филиалът ще предоставя качествена образователна услуга на европейско ниво и дипломите, които ще се издават, ще бъдат признати в целия свят. Приетите студенти ще могат да се възползват от всички възможности за пътувания, обучения, които се предоставят на студентите в България. Разкривайки филиал в Тараклия, ние се опитваме да съхраним региона и да стопираме задълбочаващите се процеси на обезлюдяване, които са и демографски процеси. Освен образователните ползи, очакваме да бъде даден тласък за нови хоризонти на социално-икономическо развитие на града, защото вие сам знаете, когато има студенти, се развива допълнителна инфраструктура. Разбира се, запазена и улеснената процедура за прием на етнически българи в университети в България по линия на постановлението на Министерския съвет номер 103. Те могат свободно да избират своята специалност. Не заплащат семестриални такси, също така получават стипендия и имат право на общежитие. При необходимост им се осигурява подготвителен курс по български език. Ежегодно се отпускат 12 места за докторанти. За молдовски граждани без български происход също разполагаме с 5 места за прием в български университети. Предоставяме възможности за допълнителна квалификация и обучение на българисти и преподаватели по български език от Молдова чрез курсове и семинари в Софийския и Великотърновски университети.
Какви са перспективите за сътрудничеството в друга област на сигурността и на отбраната между България и Молдова? Как България може да помогне на Молдова да укрепи отбранителните си способности в това неспокойно време? Да, Молдова е сред най-силно засегнатите държави от руската военна агресия срещу Украйна. Всички сме обезпокоени от риска от разпростиране на конфликта под една или друга форма на територията тук. По време на срещата на върха на НАТО в Мадрид през юни 2022 година беше одобрен нов пакет подкрепа на изграждането на избранителния капацитет на Молдова, като една от най-силно уязвимите за руско въздействие страни, партньори на НАТО. България ще продължи да допринася за изпълнението на всички инициативи за повишаване на устойчивостта на Молдова и на нейните възможности за противопоставяне на зловредното вмешателство на Русия. Разполагаме с капацитет за ремонт и модернизация на използвано от Молдовската национална армия въоръжение. Молдовски специалисти вече посетиха български военно-промишлени предприятия, които разполагат с ресурс за ремонт на молдовското въоръжение. Допълнително се обсъждат възможности за подпомагане на страната с военни съветници, които да съдействат за хармонизирането на действащите практики с най-добрите такива от държавите от Европейския съюз. Ние насърчаваме на страната да използва пълноценно всички инструменти за партньорство с НАТО. Партньорските отношения с НАТО по никакъв начин не застрашават принципа на неутралитет на Молдова. Принципът на неутралитет не означава, че страната не следва да изгражда свой капацитет и да бъде подготвена да реагира на съвременните заплахи. Нашата обща цел е изграждането на устойчивост и съпротивителни способности и не бива да се възпроизвежда вредната риторика, която слага равенство между неутралитет и изолация във военно отношение. Какви мерки предприема България за насърчаване на туризма между нашите двете страни? Какво според вас прави България привлекателна туристическа дестинация за молдовските граждани? България винаги е била една от най-предпочитаните туристически дестинации за гражданите на Молдова. По данни на молдовските туристически агенции, нашата страна е на второ място по брой организирани пътувания след Турция и преди Румъния, Египет и Гърция. През 2024 година броят на молдовските туристи посетили България е над 100 хиляди, което е увеличение с около 10% на годишна база. Черноморските ни курорти са добре известни, предпочитани са за летен отдих. Към момента основната цел на българския туристически бранш е да предлага разнообразен и висококачествен туристически продукт през целия сезон на годината. Молдовските туристи добре познават възможностите за летен туризъм. Затова бих искала да привлека вниманието им чрез вашето предаване върху балнео и спа сектора. Значително се увеличи броят на хотелите, които предлагат подобни услуги. Положителното е, че те не зависят от метеорологичните условия или от годишния сезон. Потенциалът ни в тази сфера е огромен, тъй като страната ни е богата на минерални води и лечебна кал, в чието физико-химически състав са застъпени почти всички срещани видове минерални води в света. Ние сме втори след Исландия по наличието на такъв воден ресурс. България към момента има 47 балнеологични курорта с над 225 находища с минерална вода. По-известните, за да ги изброя, са Сандански, Велинград, Баня, Огняново, Разлог, Хисаря, Девин, но и по-малки градчета Шипково, Павел баня, Стрелча, Костенец и, разбира се, Слепарева баня, където се намира единственият гейзер в Европа с температура на водата над 100 градуса. Благодарение на уникалните природни дадености, някои от курортите ни имат възможност да предлагат комбинирана услуга. Например, множество от хотелите в морските ни курорти, като Поморие, Албена, Свети Константин и Елена, предлагат и спа туризъм. А през зимата в Добринище, Банско и Разлог. Там след бързо може да преборите умората си от спускането по ски пистите с вечерен отдих в топъл минерален басейн под открито небе.
Българското Министерство на туризма и посолството в Кишине редовно участват в ежегодните туристически изложения, провеждани в Молдова. Българското правителство, представлявано от Министерството на туризма, както и туристическите компании, проявяват висок интерес към тези изложения и се стараят чрез различни кампании да запознават молдовските граждани с най-актуалните направления, възможности за отдих в България и не случайно винаги нашия павилион е най-големия и най-привлекателен на тези изложения. Друга сфера. Как България оценява ситуацията в Приднестровието и как тя се отразява на отношенията между двете страни? Напоследък знаем, че България играе значителна роля в осигуряването на енергийната сигурност в Молдова, като осигурява надежден транзит на природен газ. И въпросът ми е, съществуват ли резерви в тази област за задълбочаване на сътрудничеството и може ли България да изнася значителни количества електроенергия, което е важно за Молдова, от България към нас? България, както и други страни от Европейския съюз, следим отблизо развитието на енергийния въпрос в Молдова и енергийната криза. Особено обезпокоително, знаете, тази година беше ситуацията с доставките с енергоресурси, която е изключително неустойчива и води до бързо влошаване на ситуацията в Приднестровието, което от своя страна е предпоставка за хуманитарна криза. От наша страна, със съдействието на българска община в Република Молдова, беше предоставена помощ за населението в село Паркани от Българския червен кръст България, която помощ беше съобразена с техните потребности за сезона. Ние подкрепяме усилията на молдовското правителство и на Европейския съюз за адресиране на тези тежки проблеми и се надяваме, че занапред Тираспол ще преосмисли предложенията на Европейския съюз за изграждане на устойчив капацитет в енергийната сфера. Запазването на настоящата зависимост от Русия показва липсата на устойчивост, предсказуемост и невъзможност за обезпечаване на стабилност в региона в дългосрочен план. Но, както се казва, трудностите сближават. Тежката ситуация, пред която беше изправена Молдова, доведе до задълбочаване на нейните отношения с всички държави членки на Европейския съюз, включително в България, които солидарно започнаха да й оказват помощ съобразно възможностите си. Географското положение на България в Югоизточна Европа и членството й в Европейския съюз се позиционират като значим партньор на Молдова в усилията й за диверсифициране на енергийните източници. Страната ни има значителен опит в енергийния сектор. Вие знаете, България е нетен производител на електроенергия в областта на енергийната структура, с интеграцията с европейските енергийни пазари и технологии за възобновяема енергия. Освен това, България има дълга граница с Румъния, основният партньор на Молдова в региона, а географската близост на двете страни предлага възможности за трансгранично енергийно сътрудничество. Ние разполагаме с значителен капацитет да изнасяме електроенергия за Молдова, но количествата зависят от много различни фактори, включително от състоянието и възможностите на електропреносната инфраструктура. Докато България има добре развита електрическа мрежа и излишък от енергия, енергийната инфраструктура на Молдова се нуждае от допълнително развитие, за да се интегрира напълно в европейския електроенергиен пазар, което може би очакванията са, че ще се случи скоро. Изграждането на трансгранични междусистемни връзки между Румъния и Молдова е от ключово значение за улесняване на износа на електроенергия за Молдова. Способността на България да изнася големи количества електроенергия също ще зависи от пазарните условия и търсенето на електроенергия в региона. И последния въпрос. Каква е ролята на българската общност в Молдова? Как тя влияе върху развитието на двустранните отношения? И какви дейности се провеждат за поддържане на културната идентичност на бесарабските българи в Молдова? Зная, много обстоятелства свързват държавите ни, но може би най-важното от тях е тази голяма българска общност в Молдова. Ние винаги сме я считали за свързващото звено, свързващия фундамент между нашите две държави. Бесарабските българи са съставна и много важна част от молдовското общество. Преди повече от 200 години техните предци са пристигнали в Молдова в търсене на по-добро бъдеще за своите деца.
И благодарение на пословичното молдовско гостоприемство, българските преселници са намерили своя нов дом. Удивително е колко добре са съхранили своя език, самобитност, традиция, обичаи. Това е в голяма степен благодарение на усилията на Молдова за осигуряване на благоприятна среда за упражняване на езиково-културните права на нашите сънародници. Влиянието на българската общност в Молдова нараства през последните години. Нейни представители са почти всички политически партии на страната. Доскоро 3 от членовете на молдовското правителство бяха от български етнически произход. Специално бих искал да отбележа приноса на бившия министър на енергетиката Виктор Парликов за реализирания импулс в двустранните отношения. Надявам се, че той ще продължи да бъде ангажиран с процесите и проблематиката на етническите българи в Молдова. Както подкрепата в сферата на образованието, така и по-голямата част от проектите за развитие на българското правителство, които се реализират в Молдова, са насочени към Тараклийския регион, Приднестровието и Гагаузия, в които преобладават компактни маси от етнически българи. С помощта на България бяха построени футболни игрища в Тараклия и Паркани, бяха закупени нови училищни автобуси за Тараклийския регион, ремонтирахме и оборудвахме редица училища, подобрявайки условията за обучение, изградихме младежки център в Тараклия и център за предоставяне на административни услуги в Твърдица, така нареченото обслужване на едно гише, и още много други инициативи са на дневен ред. По-настоящем работим върху разкриването на български центрове в университетите в Комрат и Тираспол, с което да разширим възможностите за разпространение на български език и култура в Гагаузия и Приднестровието. Госпожа посланник, благодаря за този съдържателен разговор и ви желая успех в вашата мисия. И аз ви благодаря и се надявам той да бъде интересен и полезен за вашите зрители. Аз съм сигурен в това. Да.